Всяко второ дете в България е преживяло някаква форма на насилие до 18 годишна възраст. Това показват данни от последното изследване на УНИЦЕФ. Какви са формите на насилие, с които се сблъскват децата, оказа ли влияние пандемията и какви са начините за намаляване на високите проценти на насилие сред децата, ще коментираме сега с директор комуникации за социална промяна към УНИЦЕФ България Ивайло Спасов и Дани Колева, която е програмен директор за крила на детето към УНИЦЕФ. Добро утро! Добро утро! Да започнем с първо, така може би малко стряскаща статистика. Всяко второ дете в България е преживяло някаква форма на насилие до 18 годишна възраст. Говорим за 47%. Действително стряскаща статистика, особено за толкова рано сутрин, но това са фактите. Национално представително изследване, което се прави за първи път в такъв мащаб в България, показва наистина тревожни тенденции. Насилието е в различни форми, било то емоционално, което преобладава най-често, психическото насилие, крясъци, унизително отношение, физическото насилие след това, на второ място, сексуалното, за жалост, тежко насилие на трето място и форми свързани с пренебрегване, неглижиране на четвърто място. Разбира се, особено, както споменахте, в пандемията има ситуации на кибертурмоз, онлайн насилие, с други думи. Няма как пандемията да не се отразява както на изследователските опити, така и на преживяванията на хората, които са затворени за дълго време заедно. Променя се живота им, има стресови фактори, неизвестност, страх и така нататък. Така че насилието като феномен не е от сега и не е само в България, но пандемията определено обостри, особено домашното насилие. Да, госпожо Колева, колко силно повлия пандемията на насилието на децата? Пандемията със сигурност оказа влияние. Нашите данни от изследването са извършени в периода август-февруари 2020. Т.е. август 2019, а февруари 2020. Така че те са точно преди пандемията. Това, което беше всъщност интересно, са освен данните от национално представителното проучване с деца, млади хора и възрастни родители и хора, които полагат грижи, допълнително бяха направени 887 интервюта, както и фокус групи и събеседвания с специалисти. Хора, които работят в образователната, здравната система, социалната сфера, полицията, представители на съдилищата. И всъщност за нас това, което беше интересно, беше и тяхната обратна връзка, която всъщност благодарим им за това, че отделиха време и усилия по тази тема, именно по време на пандемията. И притеснително, освен данните, които излизат, за които говори колегата Спасов, капацитета на самите професионалисти. Ние виждаме, че все още сравнително висок е процентът на хора, специалисти, които работят с деца и семейства, които имат търпимост и не осъзнават важността и последиците от насилие. Да, имаме ли достатъчно подготвени специалисти, които да се справят и да помагат на децата и съответно има на родителите? Подготвени специалисти, но ако трябва да се базирам на данни от изследването, те не са достатъчно. И всъщност една от ключовите препоръки, която излиза от изследването и от самите професионалисти, е нуждата всъщност от специализирано обучение, както предварително в рамките на университетските програми, така и така, което да им позволи да идентифицират знаци, маркери на насилието, да знаят кога и към кого да се обърнат за помощ, как да работят заедно в тези мултидисциплинарни координационни механизми, които съществуват. Кой е най-често срещаният вид насилие на децата? В последния период, в който сме изследвали, 2019-2020, най-честия вид насилие е психическия тормоз. След това е физическото насилие, сексуалното и неглижирането. Всяка една от тези форми на насилие е тежка. Тя се случва на различни места. В дома, в училище, на улицата, в общността, онлайн. Има екстремни форми на насилие, които за жалост не са чак толкова много, но факта, че говорим за толкова високи нива, реално, както вие цитирахте, всяко второ дете, 47% от децата в последните две години са ставали жертва на някакъв от тези типове насилие, а цели 13% са жертва едновременно на всички видове насилие. На трите вида насилие. На трите основни вида насилие. Физическо, психическо, сексуално. Това е чудовищна статистика, като се замислите, защото е национално представителна и знаем, че
уязвимите групи, които по принцип са... Кои са най-уязвимите групи? В каква възраст са децата, които са най-уязвими? Малките деца са уязвими по принцип, защото са изцяло зависими. Било то от родителите си, било то от институциите, било то от хората, които по принцип полагат грижа за тях. Децата с увреждания са много уязвими и изследването показва, че до 8 пъти по-често стават жертви на сексуален турмоз, на изнасилване, онлайн турмоз 2 пъти по-често, отколкото другите деца, децата от етнически малцинства и децата, живеещи в бедност. Тоест, формите на различие, деца с различна сексуална ориентация също, са уязвими по принцип, но когато към тази форма на различие, да речем увреждането, се добави и фактора насилие, това прави едно дете много по-уязвимо и изследването показва, че децата, които са жертва на насилие, са 5 пъти по-ниски като благосъстояние прямо другите деца. Това значи, че насилието влияе на всеки един аспект от техния живот. Здравеопазване, образование, емоционално състояние, психично здраве, начин по който те общуват, начин по който изграждат връзки с останалите, самочувствие, достоинство, права и така нататък. Можем ли да кажем кои са децата, които са жертва най-вече на физическо насилие? Можем да кажем, по данните това, което излиза, всъщност е, че децата, които са най-засегнати от физическото насилие, са преди всичко момчетата, в сравнение с момичето. Изследването другото, което... Защо се получава така? Защо момчетата преди Може би това е свързано и с социалните норми, защото това, което всъщност е свързано и с нашите препоръки, да променим отношението към децата и за това, че понякога това, което ние наричаме детето да е послушно или момчето, например, да бъде силно. Важно е децата да бъдат научени да общуват с думи, да се научат да разрешават конфликти без да изпребягват до насилие. И може би наистина за нас като родители в обстановката, в която живеем, в този дигитален свят, пандемията вказва влияние на нас. Липсва ли комуникацията в този ред на мисли? Комуникацията липсва. Комуникацията липсва, липсва време за това ти да обърнеш внимание на детето, да не го оставяш на устройствата, защото ти си принуден да съчетаваш и професионалните си ангажименти, и още други неща, които от теб се очаква да бъдеш и родител, и съпруг, или съпруга. Така че, може би наистина това изследване и нашата препоръка, когато говорим за кампании за повишаване осведомеността, то е не само да говорим за проблема, но и да обърнем внимание на цялото ни общество, на нас като родители, на професионалистите, какво трябва, за да променим тази ситуация. Защото това, което изключително... Да, това е ключовия въпрос. Какво трябва, за да се намали този висок процент на насилие? Точно така. Всяко трето дете споделя, че се чувства в опасност. Както каза и колегата, всъщност, ако искаме деца, които да са щастливи, които да растат уверени и самостоятелни, всъщност ние трябва първо да променим отношението си към насилието и да се съгласим, че насилието е феномен, който трябва да бъде изкоренен. И че трябва да потърсим начини, които, както казахте вие, към комуникация, към качествено време за общуване, към ненасилствена комуникация. Т.е. да използваме думи и методи. Тук има неща, които и родителите можем да използваме в училище. Трябва да се работи също с децата за това да има медиация, връзници да помагат на връзници. Не е задължително винаги всичко да ескалира, да се стига до органи за закрила на детето. И всъщност, може би, когато говорим за превенция, дори и като професионалисти, трябва да дешифрираме какво означава тази превенция, какви са мерките, какви са конкретните. Да, хубаво е да го обясним какво означава тази превенция. Всъщност, може би това, което първо искаме да видим за нас, е наистина инвестиция в специалистите, защото си даваме сметка, че ако искаме да имаме промяна в отношението към децата и към родителите, те имат нужда от хора, които да ги подкрепят, но те трябва да бъдат обучени, да имат достатъчно ресурси, да имат стандарти за натовареност. Например, говоря за социалните работници. Да имат общи стандарти и правила за работа, как да идентифицират насилие, да знаят механизмите и процедурите, къде може да се потърси. Ако говорим също за превенция, това да има програми за подкрепа на родители, за това как ти да бъдеш позитивен родител, какви техники можеш да използваш, когато детето те предизвиква, когато си ядосан, как да знаеш всъщност какво да отговориш, да замениш елементарни думи. Сега в момента ми идва, например, любознателен и любопитен, и може би думата не е достатъчно силна, глупав, или всъщност може би не разбираш, но мога да ти
обясни. Има неща, които думата говори и тя е много по-силна всъщност от посланието, което искаш да дадеш с един крясък или с някаква друга форма, която наистина отива към насилие. И пак тук говорим за програми също в училищата. Ние в Кунитев подкрепяме правителството и Министерството на образованието и науката за изграждане на такава програма за сигурна и подкрепяща среда в училище за всички деца, родители и за самите специалисти. Инвестиране в полицаите, социалните работници, както казах, не само като стандарти, но това и да имат достатъчно супервизия, да могат да говорят за трудни случаи, да получават подкрепа. Много са нещата, които могат да бъдат направени. Може би това, което е най-важно и ще заключа, е, че за да бъде тази превенция успешна, тя не трябва да бъде съвкупност просто от отделни мерки, които са в всяко едно министерство, а има нужда от цялостен, дали ще го наречем програма, план, думата няма значение, но някаква стратегия, която всъщност да постави целите, мерките и дейностите в някакъв по-дългосрочен план, защото това е тема, която няма да как да се реши с вълшебна пръчица. И това е нещо, което изисква отговорността на всички отговорни министерства, не само на образованието, здравеопазването. И това е също част от нашите препоръки за този цялостен и мултидисциплинарен комплексен подход към темата. Споменахме промяната. Господин Спасов, откъде трябва да се започне? Къде трябва да бъде първата стъпка, за да започне и тази превенция? Според мен първата стъпка трябва да е по посока да извадим темата насилие от сферата на табуто. В България хората не обичат да говорят за насилието. Това е болезнена тема. Много специалисти смятат, че насилието е проблем на отделното семейство, на отделния ученик в отделното училище. За щастие медиите обръщат все повече внимание на този феномен. Така трябва да бъде. Особено по етичен начин. Политиците започват да обръщат внимание. Понякога политизират проблема. Спомняте си всичко, което се случи по край Истанбулската конвенция, стратегията за детето и така нататък. А истината е, че в ежедневието хората страдат. Никой не иска да живее в насилие, никой умишлено не иска да причинява насилие, вероятно. Дори причинителя на насилие е бил в миналото си най-вероятно жертва на насилие. Насилието винаги е вик за помощ. Тогава, когато свършват думите, както и Дани Колева каза, започва насилието. Насилието само по себе си е някаква форма на безсилие. И за да почнем да променяме ситуацията, трябва да има образование в училище, включително здравно-сексуално образование, защото няма как децата да знаят как да общуват помежду си и да имат интимни контакти, които да са ненасилствени, ако, примерно, се учат от порно сайтове само. Няма как родителите да имат доверителни отношения с децата си, ако живеем в изцяло стресиран, травматичен свят. Изобщо, второто нещо, след това да направим темата с насилието публична, е да възстановим доверието. Доверието между родители и деца, между родители и учители, между училището и институциите, между медиите и обществото. Скъсани са много връзки на доверието. Ние го виждаме и покрай политическата ситуация, която всички, разбира се, следим, вие отразявате, но няма как в ежедневието да не се отразяват всички тези фактори и, разбира се, програми, политики, стратегии, които да са обезпечени с бюджети, с образовани, подкрепени професионалисти и доверие към самите родители, за да могат те да бъдат най-ценния ресурс за своите деца. Споменахме вече доверието към между родителите и децата, нещо, което прави впечатление в изследването. Вкъщи най-често се прилага психическо насилие. Защо се прилага най-често психическо насилие? На какво се дължи това? Всъщност, може би отговорите се крият и в пандемията и във всичко това, което одеве коментирахме, че ни заобикаля. Всъщност, психическото или емоционалното насилие е наистина най-преобладаващия вид, но то е свързан с стреса, с липсата на възможности всъщност да реагираш по адекватен начин. Така че за мен отговора всъщност на този въпрос е средата, средата в която живеем, стреса, с който сме заобиколени непрекъснато, липсата на спокойствие, липсата на
яснота къде и как ти можеш всъщност да бъдеш по-добър родител, да получиш подкрепа за конкретни неща, които те притесняват, или понякога дори да не се притесняваш да потърсиш подкрепа. Защото това също е важно. Всъщност, че е окей, нещата да не са окей. Това е ключово послание, което ние в УНИЦЕФ даваме както на младите хора, но смятам, че много важно и за нас като родители да знаем, че търсенето на помощ всъщност е нещо, което ни показва, че сме силни, че виждаме, че имаме затруднения и трябва да потърсим помощ и да се справим с проблема, а не да си затваряме очите. За финал само да кажем, кои са начините да се помогне на децата в тези случаи, финално да... Накратко да кажем. Аз бих казал, че ако се вгледаме в наличните ресурси, има достатъчна база за работа. Например, да, стресирани сме, че цели 47% от децата са жертви на насилие, но 53% не са жертви на насилие. Голяма част от родителите изповядат позитивно родителство. Говорят все пак с родителите си, с децата си. Възпитават ги в дух на разбирателство. Учителите също търсят начини да бъдат по-полезни, по-добри, здравните експерти. Смисъл, не започваме от нулата. Това е позитивното. И когато обединим всички усилия на едно място, на институции, на образователна система, здравна, подкрепа за родителите и най-вече овластяване на самите деца да имат умения, как те да изказват нуждите си, как те да не се превръщат в агресори и с помощта на медиите, разбира се, мисля, че можем да сме в правилната посока. Благодарим ви. Завършваме наистина с нещо позитивно. В студиото на България сутрин бяха и Ивайло Спасов и Даниела Колева от УНИЦЕФ.